Животът на човека не е нищо друго, освен изпитни. Те са пробният камък, с който се изпитва характерът на човека. На кой човек? На мен? Или на кой? Спомням ли си, че учителят казва, че човека в първия му негов смисъл е Адам. Но аз не съм Адам. Ти не си Адам. И Адам е сложен в рая и са започнали неговите изпити, които той не е издържал. И ние сме наследници на Адам. Ние сме наследници на Адам и на Ева. Изпратени тук на земята да разберем, че живота не е нищо друго с изпити. Те са пробния камък, с който се изпитва характера на човека. Вие искате да отидете на небето, но ако някой ви запита какво разбирате под думите небе или рай, не знаете да му отговорите точно. Вие имате за небето известна идея, но тя за вас е толкова неопределена, колкото са неопределени и у нея два съня в живота на Йосиф. Какво е определено в нас? Какво знаем ние? Всичко, което знаем, е само това, което сме преживели, само това, което сме научили отвън, а това, което сме научили отвън, е фалшиво, ограничено. И затова сега се налага да учим от тези учебници и да разберем, че нашия живот, живот на изпити, както и живота на дървото. Есента дойде. Шума. По земята. Шума. Ума. Шумен. Ум. Кума. Дума. За разлика от дървото, а ние сме дървета, знаете, момента, в който Адам и Ева са изяли от дървото за познаване на доброто и злото, ние сме опознали доброто и злото, с което сме загубили раздвоили сме се между доброто и злото.
къде е доброто и злото вън от нас? Няма го. Доброто и злото са вътре в нас, заедно с това дърво, което най-вероятно дърво, това е нашия ум, с който ние слагаме табелки, етикети, това е добро, това не е добро, това е зло. Ума, който е пуснал корени в цялото ни същество, и наистина какво отношение са могли да имат снопите, слънцето, луната по отношение на него? Но те показват стечението на известни бъдещи събития, продаването му, изкушението от жената, затварянето му в тъмница, избавянето му и въздигането му. Става въпрос за Йосиф, който се бележи с точката и кратко. Коя буква е и кратко? В българската азбука. И това е буквата, която е белезана с точка отгоре. И. Така се е бележил човека и. Сега в кое царство е тази жена? Жената е донесла нещастие на Йосиф. Жената, това е душата в нас. Жената, това е магнетизма в природата. Магнетизма събира материята на едно място и оформя материята като материя. Магнетизма в магиосник. Магия. Маг. Знаеш. Ето човекът. Дали човекът е този, който чете тази книга и се учи? Да? Аз ли съм човекът? Ти ли си човекът? Той ли е човекът? Къде е човекът? Къде е целокупният човек, за който учителят казва, че ние сме клетки от него? Кой ние? Кой ние? Не би трябвало да казвам кой ние, би трябвало да казвам кой аз и какво аз. Изпитанията, изпитите ни следват. Характера е къщата, затвора на човешката душа. Ето характерът, това е човешкият дом. Характерът. Хара означава точка. Харно означава хубаво. Да вдишаме чистия въздух. Да се насладим на природата.
и да се гмурнем в поредния ден в размисли кой е човека, къде е човека и защо ние сме на изпит. И какъв е резултат от това? Защото всичко, което изживяваме, е следствие вече от минал живот. Ето го живота, точно в този момент го вдишвам. Енергията. Вижте колко кестени. Някой е събрал кестените и ги е схвърлил тук. Да си спомните, че кестен е част от моето меню. В момента съм втори ден без вода и без храна. Устата не ми е пресъхнала. Тялото ми се чувства добре. Аз се чувствам добре. И единствено, което ми е малко по-хладно, най-вероятно, може би това от външното време, но това ще го преживееме. Ден благословен до следващия клип. Тези книги ги разпространяваме безсребърно. Може да си поръчвате на телефона по-долу. И до следващия път и клип.